Отдавна не съм изнасял лекции, в които съм най-добър. Катяри кюфтетта добре беше. Добре ли беше катяри кюфтет? Постоянно се прощат задника. Жените. Само ще ви кажа едно нещо, млади хора. Задника е за лайна. Защото аз съм най-добрия в това нещо. Поне с колко от хора съм говорил, каквото съм гледал из интернет. Мога ви кажа, даже на световно ниво съм от най-добрите. Ти между да кажете си ненормална, бе. Ако си интелигентен, ще кажеш, с какво си говори. Браво! Добитък! Тя мре, казах ви. Аз ви разказвах един виц, дето трима играли хоро. Последният само бял и викал голямо хоро, тежко хоро. То с посредата хем и хем го викал, хоро като хоро. Ама он отпред само го и викал, айде бе, няма ли да обръщаме хорото? Няма да го обръщам. Аз не съм искал, нямаш да го направя. Но Льокманчето вече разкрил, ма. Коси, аз не съм се крил, коси ма разкрил. Докторе! Че сте нагли, бе. Всички сте такива наглеци. Всички те. Круше, апперкът, ляв прав. Главата ти става като бум-бум-бум и ти колкото е си железен, нокдаун и нокаут. Не съм добре, че повярвах. Години наред не съм вярвал. Знаех, че той е пасмина. Знаех, че той не е народ. Но повярвах на Евелин. Той още вярва. Весели празници! Какви празници, бе? За какви весели празници ми говорите? Ви весел човек да видяхте? Весели празници! Светла Коледа! Светла ли? Светла ли? Тя тъмна майката, като в кочигъс. Вие се виждал ли си такова с нещо, моето очи? Не, нали? Така, ти представи си още 4-5 буклука като мене тук. И аз сега не пия, разбираш ли? Аз се държа. Ху да видиш чудо. Те ще ти кажат за какво става просто. Би трябвало такива като мен да ги говорят. Би трябвало такива като мен да се слушат. Какво ще кажат по въпроса? Танцувайте, захвърлете тези телефони. Изчукайте ги накрая.